А сега продължаваме с Цветан Узунов. Той определя себе си като хардуерен хакер и е посветил голяма част от живота си на отворения, на популяризирането на open source хардуера в България. Така той преди 27 години основава фирмата Olimex, където почти всички продукти на компанията са с отворени технологии. А днес ще ни разкаже как може да си построим Smart City с помощта на отворените технологии. Благодаря. Здравейте, добре дошли. Благодаря на организаторите, че моята лекция бе приета на 15-то юбилейно издание на OpenFest. OpenFest вече на 15 години, просто да не повярваш. Днес ще ви говоря за една много интересна технология. Тя се нарича LoRa. И към нея също има и протокол за инфраструктура, наречен LoRaWAN, и връзката на този протокол към клауда, The Things Network. Интересното на Things Network е, че той е абсолютно с отворен код и представлява интерес за публиката тук на OpenFest. Ще говоря за възможностите, които тая технология дава, също така за различни митове около нея и маркетинг материали, които много често хората четат и после повтарят без въобще да погледнат спецификациите. А също и какви приложения би имало това на LoRa в всекидневния ни живот, както и какви са ограниченията на самата технология. Вече ме представиха, така че тази страница съвсем набързо ще мине. Аз съм Цветан Узунов, собственик на Olimex. Olimex е една малка фирма в Пловдив, която прави електронен дизайн и произвежда електроника. Понеже постоянно хора ми питат, ма вие в Китай ли ги правите тези работи? Не, държа да подчертая, че ги правим в Пловдив. И че всичките продукти, които ние сме проектирали, си ги произвеждаме в България. Когато едно производство е силно автоматизирано, абсолютно няма никакво значение дали машините ще бъдат в Китай, в Америка, в България, в Пловдив. Машините се произвеждат. Те нямат заплата, така че цената на труда е една съвсем минимална част от производствения процес. Много хора мислят, че ако трябва нещо да се прави в големи бройки, трябва задължително да се прави в Китай. Това е голяма грешка. Ако сте големи като Apple, да, направете си една фабрика, назначете си китайски менеджери и наистина всичко ще бъде страхотно. Ако сте малка фирма, бизнес с китайците през имейл не става. Многократно хора са се убеждавали в това нещо. Така, какво е LoRa? LoRa е едно съкръщение на Long Range, т.е. дълъг обхват. Това е една технология, която е, може би, най-популярната от така наречените Low Power Wide Area Networks, т.е. от WAN структури, които са с ниско потребление на енергия. Интересното е, че тя е разработката на LoRa става в Европа, във Франция, но 2012 година фирмата, която я прави, бива закупена от американска компания Semtech, които произвеждат полупроводници, и оттам нататък те наистина я развиват. LoRa не е единствената технология, която се използва за Low Power WAN. Всички знаят за Bluetooth, за Zigbee, за Z-Wave. Това са също технологии, които позволяват да се правят мрежи с ниска консумация, но проблема при тях е, че те нямат дълъг обхват. Това е свързано с начина, по който те модулират частотата и самата приемната част на радиовръзката. Тези, които имат дълъг обхват, отдолу съм ги подчертал, освен LoRa има още 4 значителни играчи, които имат голям потенциал. А иначе, ако тръгнете да търсите в интернет, ще намерите сигурно десетки най-различни решения, които някой си е правил по някакъв повод. Може би най-големия, да кажем, конкурент на LoRa е Sigfox. Също е интересното, че тази технология също е направена във Франция. И там има почти 100% покритие на територията с Sigfox.
което им позволява, те са изградили инфраструктура. Те работят на същите частоти като LoRa, т.е. на свободните нелицензирани частоти 868 за Европа и 915 за Америка. Имат много тясна частотна лента, в която излъчват. Тази частотна лента е само 100 Hz, което е много-много малко за радиокомуникация. Какво обаче се постига, когато частотната лента е много малка? Много висока концентрация на енергията на излъчването и вие, понеже знаете точно къде да търсите сигнала, много голяма чувствителност на приемника. И това е всъщност разковничето да се постигат такива огромни разстояния с километри с един малък предавател, който работи на батерия. Скоростта на предаване на данни е смешна за нашите стандартни 160 бита в секунда. Но това е напълно достатъчно за тази технология, защото тя не предава видеоизображение, не предава видеосигнали, не предава някакви масивни обойми. Тя е направена да закачите някакви сензори и тези сензори от време на време да дават показанията си на някакъв сървър. Самата технология Sigfox първоначално беше направена, за да се измерват електричество, вода, газ, такива сметки, които веднъж месечно се засичат. Много скромен и пейлоуда, т.е. данните, които се предават. Само 12 байта е позволено на един сензор да дава, може да дава и по-малко, но това му е лимита. 12 байта е най-дългото съобщение, което един сензор може да ви изпрати и съответно да получи 8 байта от сървъра, който е с даунлинк комуникацията. В града се достига до 2 км разстояние на комуникацията, а ако имате открити пространства, може да стигне и до 20 км. Това, което Sigfox, поне на мен лично не ми харесва, че е тотално затворена система, те не ви дават достъп до нищо. И те казват, ние правим инфраструктурата, вие си правите устройствата, или си ги купувате, и след това идвате при нас за абонамент. Тоест, абонаментът наистина е символичен, поне за западните стандарти, там е $1 годишно, мисля, на устройство. Но това, че вие нямате достъп до самата система и не знаете те вашите данни, какво става с тях, е поне за мен е тревожно. И мисля, че не само за мен, защото и другите хора. Тая технология се ползва от големите фирми, които отчитат някакви сметки, но реално няма масовост в други приложения, където може да има някакви чувствителни данни. Защото там имате абонаментни планове. Значи Silver беше там до еди колко се съобщения на ден, мисля, че беше до 4 съобщения на ден, след това беше Gold до 50 съобщения на ден, Platinum беше, мисля, че около 200 съобщения, 140 съобщения на ден и това беше тоталния лимит. А отделно тези данни, които пък сървъра праща на ден, е ограничен до 4 съобщения на ден. Те го правят това нещо, за да могат да си осигурят достатъчно капацитет да обслужват много сензори. Значи с Sigfox се твърди, че те могат да обслужат с един гейтвей до 1 милион свързани към него точки на свързване, endpoint устройство. Следващия, който е интересен също така, интересна технология за low power networking е weightless. Това, което е интересно, че той е направен в Кеймбридж, както много хора от вас знаят, това е където всъщност е създаден и ARM процесора и екипа, който е от ARM Development, той също участва и в този протокол. Те идват с една интересна идея. Протокол се нарича weightless, защото там се предават много малко данни, няколко байта, и те затова казват, той е lightweight, почти без тегло, weightless. И те използват това, че имате телевизионни канали, но не навсякъде тези телевизионни всичките се използват. Което значи, че да кажем имате 100 канала, а пък само 3 телевизионни програми се излъчват в това пространство. Те казват, добре, ни толкова много хабене на частоти, защо ли не почнем да предаваме там данни? И там скоростта на предаване е много висока, до 1 мегабит в секунда.
Но всичко е обект на регулация, защото тези честотите може да не се използват, обаче те не са свободни. В смисъл, че вие, да кажем, ако даме един пример, нова телевизия излъчва на еди каква си честота, за която тя е платила лиценз. И тя притежава тая честота в, да кажем, цяла България. Това, че тя не е сложила ретранслатори навсякъде и че не ползва тая честота навсякъде, не значи, че тая честота е свободна и всеки може да предава там. И точно тези проблеми с регулирането не им позволи 5 или 6 години те въобще нещо да направят, защото те се бориха с такива регулаторни проблеми. Ама може ли, защото тяхната базова станция, като я пуснете, тя прослушва ефира и казва, тук виждам еди колко си свободни канали, сега ще почна да си предавам по тях към сензорната мрежа. Но това не е разрешено. И имаха много спорови, много въпроси, свързани с регулацията, и това забави тяхния проект с много. След това те направиха опростения weightless, който е weightless N, при който те даже нямат и downlink. Т.е. сървъра не може да казва на сензорите какво да правят, те само излъчат като някакъв бейкън, от време на време си предават информацията. При weightless N те искаха да опростат и самия хардуер, така че да не постигат толкова високи скорости на предаване като 1 мегабит. И това им позволява с една батерия едно устройство да изкарва до 10 години. След това, понеже диапазонът отново е такъв, решиха, че все пак трябва да минат на тези нелицензирани части и така те направиха Weightless P, който те казват, това е Performance. Той е подобен на цялата работа с Weightless. Интересното е, че те използват същите принципи на работа, както мобилните телефони. Така че по същия начин са структурирани нещата, същата инкрипция, същите параметри и това позволява да постигнат добра сигурност и бърза комуникация. Първия хардуер беше показан реално юли месец миналата година, така че ще минат поне още 2-3 години, докато почнем да виждаме нещо направено с Weightless масово. NB-FI е една пак интересна технология, която пък се прави от една руска компания. Wave IoT. Тя работи на свободния лицензиран на свободните честоти, като пак отново има много тясна лента за излъчване. 100 Hz. Данните се предават с много ниска скорост. 100 бита в секунда. И те обаче са изтискали всичко алгоритмично. Руснаците просто са хванали целия алгоритъм и са вкарали много математика, много обработки и те наистина постигат най-големите разстояния. Значи те казват, ние в града може да предаваме на 15 км, въпреки че има всякакви сгради, които спират сигнала, правят отражение. С помощта на сложни алгоритмични сметки те постигат филтрация, която им осигурява до 50 км на открито и 15 км в града. Сега, те нямат толкова добре развита промишленост за чипове. И затова използват, вместо да правят някакъв къстъм чип, който да прави тези обработки, те използват Software Defined Radio. Тоест, един обикновен SDR, вътре го програмират с алгоритмите, и той по този начин си правят целия протокол и всичко. Като използват за самите нодове пък за излъчвател, един чип на OnSemi, който е абсолютно general purpose. Въобще няма нищо сложно и нищо. Всичко друго е скрито в алгоритми, които се правят с сини процесори. Това нещо е много добре, защото те могат много гъвкаво да си променят всички параметри и всичко без да сменят чиповите. Обаче пък това нещо прави и самото изделие много скъпо. Аз там под 200 евро не съм видял точка, която веднага лимитира приложението. Те отново ги ползват за utility metering. В една сграда слагат един концентратор, който събира всички данни на всички електромери, всички отчитания на газ, на вода и така нататък и ги предават.
Това, което също мисля, че ще бъде много, много добре адаптирано в следващите години, е NB-IoT. Отново е Narrow Band IoT. Това е създадена технология от същия консорциум, който прави 2G, 3G, 4G, 5G стандартизацията на мрежите. Те какво са направили? Взели са LTE технологията, която беше базата на 4G, обаче си е направили 0G. Тоест направили се да предава в много малка частотна лента и бавно. Бавно, 50 килобита в секунда, които ако ги сравняете с нея там 100 бита в секунда, е 500 по-бързо, но пък няма нищо общо с там 25 мегабита и 36 мегабита, които LTE технологията може иначе да прави. По този начин те упростяват радиоприемната част и тя абсолютно може да работи без да смущава всички други 2G, 3G, 4G, 5G мрежи. Тя отново е ориентирана към операторите, като целта е да покрият индустрия. Те казват ни, може да ви гарантираме такава връзка в рамките на 10 км. Което е много добре. Така, да се върнем на LoRa. LoRa не, като ги сравняваме с другите, е нищо особено. Значи, тя може да работи в 433, 868 мегахерца, това са свободните частоти в Европа, или пък 915 и 433 в Америка. Частотната лента може да е 125, 250 или 500 кГц, т.е. тук също тя е доста гъвкава. И скоростта на предаване, ако се използва LoRa модулацията, е 292 бита в секунда и може да се вдигне до 5500 бита в секунда. И ако се използва LoRa модулацията, която на следващите слайдове ще обясна по-детайлно какво се състои. Ако използваме нормалната модулация, FSK модулацията, която ползват и другите конкуренти на LoRa, тя може да стигне до 50 килобита. Така, пейлода или данните, които могат да минават през този канал, могат да бъдат до 51 байта, ако се използват ниските скорости на предаване, и стига до 222 байта, ако използвате по-бързите скорости на предаване. Интересното е, че тук имаме вградена 128 битова AES инкрипция, т.е. съобщенията между точките и гейтвея, дори да се прихванат, много трудно ще бъдат декодирани. В населени места 2 км е максимума, който може да се постига като комуникация, и до 10-15 км теоретично, ако няма никакви пречки. Ако има видимост между приемника и предавателя. Но един експеримент, който беше направил един човек в Белгия, той качи на балон един LoRa, едно End LoRa устройство, и го вдигна на 14 км височина. И отдолу виждате картата колко гейтвея са успяли да уловят съобщенията от балона, като най-отдалечение на 325 км. Тоест, LoRa има страхотен запас. Въпреки че те казват теоретично може да правим до 15 км, виждате, те могат да правят теоретично и до 300 км, стига да има добра видимост между предавателя и приемника. Така че тези километри, които те рекламират, че ги има, те действително са така. Модулацията на LoRa е тайната, защо тя успява с толкова малко енергия да предава на толкова големи разстояния съобщенията. Тя се нарича Chirp Spread Spectrum, което не е нищо ново. Технологията е измислена 1940 година. И се използва масово във всичките сателитни и военни комуникации. При нея това е, че самата информация се излъчва с огромен излишък. Тоест, тя предава в един огромен спектър и дори някъде този спектър, някое от съобщенията да изчезне, част от информацията да се изгуби, тя след това може да се възстанови, ако ти успееш да чуеш нещата, които са в другия спектър.
Това позволява Лора да бъде много трудна за заглушаване. Тоест, ако иска някой да ви заглуши, да ви примахне някакъв endpoint, това е почти невъзможно, защото той трябва да излъчва толкова много енергия в такъв широк спектър, за да заглуши сигнала, че това на практика става супер невъзможно. Тя за това се ползва и от военните тази комуникация. Два параметри има всеки един LoRa приемник, които са много важни. Единият е spreading factor, който показва колко тази частота ще се разпростира. Тоест, в тая частотна лента, която имате, каква част от нея ще бъде заета с излъчвания сигнал. И има от 7 до 12, това са коефициенти, които може да залагате в един LoRa предавател или LoRa приемник, като колкото по-голям е този спектър, толкова по-големи разстояния се постигат на комуникация, съответно и толкова повече излишък от информация се излъчва и съответно толкова и повече батерията се хаби. Така, в частотната лента, виждате, тя не е малка, 125 кГц. Ако вземем да я сравняваме с другите там, дето са по 100 Hz, тя е сравнително широка, като на 125 кГц се постигат най-големи разстояния, защото когато приемника търси сигнала в една по-малка частотна лента, чувствителността му е много по-голяма. И това ще го видим в следващия слайд, където, вижте, има range, черната стрелка, която показва колко може да бъде по-голям този range, отдолу този range с какъв spread factor се постига и с какъв bandwidth. Тоест с spread factor SF12 и с bandwidth 125, вие имате максимална дистанция, на която сигнала може да се предаде. И съответно отдолу е подадена чувствителността на приемника. Виждате, той е в пряка зависимост от това колко по-голяма чувствителност имате и колко по-надалеч може да чуете. А с синята над червеното е показано пък с каква скорост може да предавате при тези положение. Виждате, че когато искате да предавате на 50 килобита, съответно той е и на най-ниско разстояние, защото там SF е 7 и се предава в голяма частотна лента, т.е. приемник има по-малка чувствителност. Сега, хайде да сметнем. До сега разбрахме, че LoRa не лъжат за разстоянието, на което може да се предават данните. Да видим обаче как стои въпроса с батерията. Нали не може пък един предавател да работи цяла година на батерия? Така, взимаме най-тежкия случай, когато ще предаваме най-надалеч някаква информация с SF12, с bandwidth 125 кГц, и с data rate 292 бита в секунда. Ако трябва да предадем най-лошия случай, т.е. ако трябва 51 байта от информация, въпреки че някои нодове предават само по 1-2 байта информация и си заспиват. Но в най-тежкия случай с 51 байта, ако предаваме, комуникацията ще отнеме 2,4 секунди. Т.е. продължение на 2,4 секунди предавателя ще предава и ще чака приемника да го чуе. Да видим колко батерия ще изхъбим през това време. Значи, трансивъра, който е на Samtec SX1276, който обикновено се ползва в LoRa комуникацията, той консумира около 30 мА, докато излъчва, и 9 мА, когато само слуша. Да кажем, той ще предава през цялото време, значи ние ще използваме 30 мА. Но LoRa модема не е сам единствената част от системата. Аз в скоби съм записал и допълнително 10 мА бюджет, който ще хаби процесора, който ще предава информацията, ще чете информацията от сензорите и така нататък. Тоест, слагаме си един бюджет 40 мА, че в активен режим нашето устройство ще консумира. Най-голямата батерия, която реално съществува на пазара и може да се закупи на сравнително човешка цена, е 3-волтова литиева батерия, която е във формата на АА. АА формата е този, който във всички играчки, батерийките, кръглите, се слага.
Значи той е с 2,7 ампер часа. Нормалната батерия, алкалната, е 1,5 ампер часа. А литиевата батерия, тя има по-голяма плътност и при нея може да се постигне почти двойно 2700 мАч. Това ни осигурява 9 720 000 мАч секунди. Това значи, че ние може да консумираме еди колко си милиампера за еди колко си секунди и това е максималното число, което тая батерия може да даде, преди да й падне напрежението от 3 волта на 2 волта, когато вече тя се смята за напълно изтощена, е 9 720 000 секунди. Ако консумира, да кажем, 1 мА. В случай обаче ние ще имаме 2,4 секунди и ще консумираме по 40 мА през това време. Тоест, докато изтощим ние батерията, ще може да предадем 101 250 съобщения. И консервативно казваме, добре, този сензор ще го ставим там 5 години, не искам да хода да посменям батерии, да правя нищо с него. По 365 дена се получава, че вие може да предавате до 55 съобщения на ден, преди да изтощите тази батерия, което в болшинството на LoRa приложението 55 съобщения на ден въобще не е малко. Когато работим пък на най-високата скорост, там нещата са още по-добре. Там time on air ни е само 40 милисекунди. Т.е. ние ще постигнем много по-голям живот на батерията. Значи, пак се връщам обратно. Ако излъчваме до 55 съобщения на ден, ние може да работим с тая батерия 5 години. Какво ще се случи, ако излъчваме по 20 съобщения на ден? Тая батерия ще може да се използва 10 години. В най-лошия режим, с най-дълго разстояние, с най-голям обем от данни, които трябва. Някой ще каже, добре, ако предавам по едно съобщение на ден, може ли тая батерия да живее 50 години? Не, има, защото той живота на литиевите батерия е 10 години. Тоест, ползваш, не ползваш, тя след 10 години от саморазряд умира. И реално този LoRa технология, тя почти работи като батерията на саморазряд. Ако предавате до 20 на съобщение на ден, 10 години тая батерия ще седи и няма да се използва. Именно затова съм виждал LoRa приложение, например, слагат паркинг сензори, в които да гледат дали една кола там е заела паркомясто. Те просто ги заравят и ги асфалтират отгоре. Защото една батерия ще работи 10 години, то след 10 години ще трябва да се ремонтира улицата най-вероятно. Ще трябва така или иначе да купаят пак асфалт. Тоест, технологията наистина осигурява много голямо разстояние и много дълъг живот на батерия. И кое всъщност наложи LoRa да бъде най-използваната технология на пазара? Значи, тя не ви ограничава до оператор. Имате данни, за които вие не плащате трафик. Тоест, вие си слагате там инфраструктурата, монтирате си гейтвейте, за да ви обслужва ремоут ендпойнтовете и няма сим-карти, няма месечни абонаменти и няма. Това е нещо, което във всички други технологии присъства. И това е големия плюс, което даде супер силен тласък на LoRa. Другото е, че цената на оборудването е супер вече ниска, защото много хора използват, обемите са големи. Сам тех успяха да наложат технологията и да направят цените поносими. Защото ако погледнем другите технологии, ви виждате там NB-IoT, което е с LTE технологията, там няма под 30 евро модем, който да се вързва на тази. Руската технология Software Defined Radio, там отивате на 200 евро. Sigfox, там нещата са евтини, обаче пък всеки винаги се вързате с някакъв абонамент, който в дългосрочен план може да платите повече, отколкото за оборудването. Другото нещо, което е предимство на LoRa, особено ако искате да правите нещо в града, където вече има някаква инфраструктура, че и дори в къщи, че няма кабели. Тоест няма да дупчете, няма да опъвате кабели. Инсталацията е супер лесна. Слагаш и забравяш. Може да се сложат сензори, например, които да гледат за качество на въздуха, за температура, за влажност. Отивате в гората, забивате сензора на едно дърво и за 5 години или 10 години забравяте за този сензор. Това е страхотно, защото
Поддръжката на една система е не по-малко трудна, колкото инсталирането. Другото е, разбира се, предимството за дългата разстояние на връзка и че работи на батерия. Това просто са неща, които изстреляха Лора веднага в много такъв сегмент, който сега в момента търпи супер бързо развитие. Така, много хора бъркат Лора с LoRaWAN. Каква е разликата? Лора, това е просто технологията, модема. Това е начина, по който се модулира и по който се създава връзката. Значи, ако ползвате само LoRa, вие няма да имате нужда от гейтвей. Две LoRa устройства може да си ги изпрограмирате и те да си говорят помежду си, да се разбират прекрасно и да си направите ваш си протокол на връзка и не ви трябват нито гейтвей, нито нищо. Това е когато правите point-to-point. Обаче силата всъщност на LoRa технологията е когато вие работите с мрежа от сензори. И там вече ви трябва LoRaWAN. LoRaWAN, това е, ако отдолу оранжевата част е модема, отдолу пък е физическата имплементация, дали в Европа, на каква частота ще бъде, как така. Отгоре имаме LoRaWAN апликацията, която вече всяко едно устройство си има адрес, MAC адрес, и има си някакви правила по тези устройства, как ще комуникират с гейтвея. Например, има три класа девайси. Първия клас А се нарича основен, втория клас Б се нарича beacon. Той е с low latency, защото на много синхронизирани етапи от време то постоянно излъчва към, без въобще да се нуждае от някаква друга комуникация. Най-ниско потребляващия е клас А. Клас Б вече той, освен че прави всичко, което може да прави клас А, той през определен интервал от време задължително говори. Има, няма какво да каже, той винаги се обажда. Това хаби батерията. Но пък там имате много предвидимо време за комуникация. Тоест, ако му кажеш, този сензор трябва да ми се обажда всяка минута, той ще ви се обажда всяка минута. В клас А, вие може да се договорите, тая сутрин се чувате и устройството ти казва, обади ми се пак в 5 следобед. И ако сървъра има нещо да казва на сензора, той ще чака до 5 следобед, за да си го каже. Защото през другото време endpoint ще си спи. И въобще няма да се сеща за комуникация. Клас С е без никаква латенция. Тоест, по всяко едно време, когато и да реши, сървъра може да му налее някаква информация, което значи, че това устройство винаги трябва да е будно и да слуша. Съответно, това си идва на цената на батерията. Така, при клас А, както казахме, това е класа, в който минимално се консумира батерията. Комуникацията е двупосочна. Имате uplink message, т.е. сензора казва на сървъра, хей, аз тук имам да ти кажа нещо. И след това сървъра два пъти му връща пък отговор, downlink, с нещото, което пък сървъра има да му казва на устройството. То може и нищо да няма, но когато инициира тая първоначална комуникация, устройството му каза и пак ще се чуем след рандъм време. Тоест, задължително времето е рандъм, защото не трябва, когато станат много устройства, не трябва да има възможност за колизия. Тоест, той каза, хей, имам да ти кажа нещо, казвам ти нещо, следващия път ще се обада след толкова време, ти кажи сега, ако имаш нещо ми казваш, сървъра връща информация. Това е начина, по който работи клас А девайс. Задължително в LoRaWAN трябва задължително да се поддържа клас А. Другите два класа въобще не са важни и не са интересни. При клас Б имаме low latency, защото освен, че то прави това, което прави клас А, т.е. той казва, имам да ти казвам нещо, сега ще се чуем пак в 5 часа, но да кажем, той си има задължение всеки час да проверява сървъри, да казва, имаш ли нещо, ми казваш? И сървъра, съответно, ако има някакви данни, да му ги налее. Ето го, имаме трансмит, след това той е ресив 1, ресив 2, което имаше и в клас А, но освен това, през определен период от време има бейкън, който end девайса го праща към сървър и след това чака сървъра да му даде пинг, т.е. да му даде обратна информация.
И клас C, при който най-много се хаби батерията е, той пак поддържа комуникацията на клас А. Нали? Може да каже, аз сега ти казвам, пък ти пак ще се чуем еди кога си. Но, освен това, той постоянно слуша на канала и ако сървъра му даде някаква информация, той веднага прави нещо, което трябва да се прави. Така, приложенията на LoRaWAN са просто безброй. Аз се опитах тук да сумирам една част от тях, но може би не съм покрил половината от това, което хората правят. Значи, първото, за което беше първото приложение, когато LoRa беше направено като технология, бяха от тези измервания. На електричество, вода, газ, каквото се сетите, топломери, насякъде, където някой човек трябва да отиде и да прочете някакъв уред, който отчита нещо, това нещо вече се прави автоматично. Другото е за мониторинг на инфраструктура. Това е страхотно, когато имате някаква инфраструктура, която искате да наблюдавате. Например, нива на флуиди в цистерни. Или пък някакви складове, кога се отварят, кога се затварят врати. Или пък всякакви такива обекти, които трябва по някакъв начин вие да им правите наблюдение и съответно да записвате кога какво е ставало. Другото нещо, което е много интересно при LoRaWAN е, че там може да имате много гейтвей. Това се прави с няколко цели. Първото е, че колкото повече гейтвей имате, толкова по-голяма площ покривате. Но и другото нещо е, че когато един сензор е в обхвата на 2 или на 3 гейтвея, това е полезно. Защото най-близкият гейтвей ще го лавя сигнала, който е с най-ниско ниво. В LoRaWAN има протокол, който се нарича Adaptive Power of Transmission. Тоест, той първо говори силно. Като види, че го чуват всичките гейтвей, следващия опит намаля малко мощността и вижда. Като му загуби комуникацията, пак се връща нагоре, докато някой му се обади. И по този начин адаптивно N-девайса си намира ниво на излъчване, при което има сигурна комуникация, но не хаби много батерията. Това допълнително увеличава живота на батерията, защото той използва толкова енергия, колкото му е достатъчно да си направи добра комуникация, но не повече. Защото при положение, че някой те чуе, не е необходимо да му викаш. Тракинга използва това, че в LoRaWAN се логва и RSSI, силата на сигнала. Тоест, ако имате 5 гейтвея и видите с какво ниво сигнала е пристигнал при тях и по кое време, защото също има и timestamp, а пък всичките устройства в LoRaWAN са абсолютно синхронизирани, защото там говориме, нали, той каза, аз се чуя пак с теб в 5 часа, ама таймслота за да чуя, той е 20 секунди. Тоест, всичките устройства трябва да са супер синхронизирани, с много добра времена. И по този начин вие можете да си откривате и локацията на това устройство, къде е, като виждате колко от гейтвеите са го чули, с каква сила на сигнала и по кое време е пристигнал сигнал. По този начин, там където има добра инфраструктура, както ако видяхте там Германия, Белгия, Холандия, има над 2000 гейтвея разположени, там не ви трябва GPS. Ви може да си направите трекинга и през LoRaWAN. Това, което е другото, което просто аз мисля, че LoRaWAN блести е за околната среда. Значи ви може да мерите температура, налягане, финни частици, прах, CO2, да следите за пожари, за земетресения, за наводнения и тези сензори вие може да ги слагате някъде и не ви трябва нито да докарвате там оптики, нито Wi-Fi. Комуникацията ви е гарантирана и инсталацията е супер лесна. Много приложения имат и за мониторинг на пациенти. Дали някой човек не е паднал, слагат разни акселерометри, виждат дали стари хора не са паднали някъде в болницата, дали нямат нужда от помощ, паник бутони и така нататък. В индустрията това е едно поле, където ти първа ще има много голямо приложение. Става въпрос за мониторинг на машините. Например, един компресор трябва на всеки 4000 часа да му се сменя
филтъра, или искате да видите какви температури той вдига и ако вдигне над еквиваленси температура, да ви сигнализира. Няма нужда от кабели. Отивате, закачате си сензора към машината, може да ви следи колко работа е свършила тая машина, колко време е работила, как може да сложите датчици, които да броят продукцията, която тая машина изкарва и така нататък. Страхотно приложение и там с един гейтвей покривате цял завод без никакви проблеми. За менеджмент на парковете, това дори в България вече, четох, че в Бургас има такава система, закупават сензори в улицата и имате ап, в който казвате къде са свободните места за паркиране на Google Maps и те ви казват тук, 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 тук и не губиш време да обикаляш улиците, да се въртиш, просто отиваш на свободните места, които са маркирани. Това нещо може, разбира се, да са апгрейдни с абонаменти, плащания автоматични на зелени, сини зони и каквото сетите. Това, което обаче ми направи впечатление, е, че в Бургас проектът е направен от Viva.com. Тоест, те са се вързали пак с някакви месечни плащания, при положение, че инфраструктурата да се изгради тая LoRaWAN мрежа сигурно дава толкова пари всеки месец за абонаментни такси. Това си е решение на тези, които са правили това нещо. За публичния транспорт могат да се следят дали автобусите ходят по спирките, кога отиват, да се следи пак с някакъв ап, кога пристига следващия автобус и така нататък. Просто този дълъг обхват на LoRa позволява супер такива интересни за града решения. Много приложения, които виждам в интернет, са за мониторинг на кофите за буклук. Имат сензори оптични, които показват дали кофата е пълна. И по този начин те на карта следят кои контейнери са пълни и когато правят маршрута на машината, която минава и събира буклука, тя не обикаля те, които са празни, а само те, които са пълни и взима само от тях. Осветление улично, което също може да се включва, да се изключва отделно, да следи дали консумацията се променя, т.е. дали има изгорели кружки по уличните стълбове и така нататък. Интерактивни бутони, електронни етикети, с които може да се сменят и апдейтвате какво има на рафта на стелажа, без въобще да ходи човек да разпечатва нови и да ги залепва. За охрана на дома и охрана на автомобила. Едно приложение, което аз много също се замислям дали да не си направя, е пейджър. LoRa ви осигурява 2 км. Това значи, че ви може да си сложите в колата един LoRa endpoint и във вас да си държите един пейджър. И когато нещо стане с колата ви, то да ви праща съобщение и вие да знаете реално, че става нещо с колата ви, дори да сте на 100, 200, 500, 1000 метра от колата си. Това нещо няма как да стане по друг начин. Хора ползват LoRaWAN за напояване в селско стопанство. Така, видяхме, има супер яки приложения, които могат да се направят с LoRa, но LoRa си има ограничения и тук сега ще говорим и за това какво всъщност и къде може да го ползваме, защото я си представете, че в един град решат 100 организации да правят нещо си и накичат сензори. Какво ще стане най-накрая в този град, когато имаме сензори, които могат да излъчат на много голямо разстояние и да си пречат един на друг? Значи, LoRaWAN, казахме, работи на 868 МГц, който е нелицензиран честотен обхват. Тоест, там не ви трябва лиценз, за да го използвате. Това, че този обхват е нелицензиран, не значи, че е ваш. Тоест, вие там може да говорите, обаче не сте само вие. И има регулация също. И те казват, не трябва да заемате канала, един канал в това, повече от 1% от времето. Тоест, ако говориш една секунда, 99 секунди след това ще мълчиш. Иначе ти нарушаваш регулацията и пак можеш да бъдеш санкциониран. Нищо, че са свободни частоти, нищо, че са честоти, които са отделени за комуникация и никой няма да ви иска пари за лиценз или пък за това. Тези честоти са свободни, обаче не са ваши. Те са общи.
Така че повече от 1% вие не трябва да натоварвате един канал. Постоянно трябва по случайен начин да преминавате на различни канали и да правите комуникацията. В следващата графика вижте какво се получава. Значи, имате пакети, които могат да бъдат приети на час и отдолу брой на LoRa нодове. Значи, ако ви станат 3000 нода, няма може да приемете всеки един такъв нод, не може да пуска повече от 5-6 на час. Защото просто ефира ще се пренасели. Те ще почнат да си плачат, да си пречат, да се губи комуникация. А пък един endpoint, като загуби комуникация, той пак се опитва да говори. Разбира се, на друг канал, с друга частота, с друга мощност. Но представете си 3000 такива endpoint-а, ако всеки се опитва да прави по 600 съобщения на час, т.е. на всеки 10 секунди, ще стане едно безумие. Това ще стане просто претоварване. Затова има такива изследвания. Ако вие предавате по 10 байта, кривата е една. Ако предавате по 30 байта, кривата пада. Ако е 50 байта, става още по-стръмна. Какво има на пазара? Значи, LoRa Alliance са тези, които менажират LoRaWAN. Това са един консорциум от много фирми, които са създали стандарта и които регулират нещата по този стандарт. Те си имат уебсайт loraalliance.org и там може да видите всякакви устройства, които са сертифицирани от тях. Тоест, този, който е направил устройството, изпратил го е пред тях, те са го тествали и са казали да, то отговаря на този стандарт. Така, понеже времето свършва, ще бъда максимално кратък на останалите слайдове. Значи, най-популярният е на микрочип RN2483, който се ползва може би от 90% от аматьорите. Между 10 и 12 долара струва, като има един проблем. Значи, те го дават, че уж 25 микроампера, като заспи консумира, обаче пише в ератата от време на време, може да е между 100 и 150, т.е. това нещо веднага убива 5 пъти повече батерията, отколкото ти предполагаш. Най-масовия китайски трансивър е някъде към 6 долара и половина, обаче той е с някакъв клониран чип китайски. Той не е с оригинален Semtech чип и т.е. ти не знаеш дали това въобще като направиш ще бъде сертифицирано после. Гейтвейте са много скъпи, има си причина за това, Semtech прави единствено той чиповете, които са за гейтвейте и ги продава много скъпо. Най-евтиният отново е от Китай, RAC 831, към него ви трябва малък Linux компютър да си направите LoRaWAN. Така, това, което ние правим от няколко месеца е хардуер с отворен код, който да поддържа LoRa. Това е първия, който сме направили, той е само модем и има нашия UX конектор, който позволява да се върже към всякакви наши платки. Направили сме и LoRaWAN модул, който виждате с излъчвател и с процесор, който е с ниска консумация и в него имате готов LoRaWAN стек. Имаме и система за паркиране, което де-факто е същото като предишното, но сме добавили един магнитосензор, който измерва разликите между магнитното поле на Земята, когато се доближи метален предмет до него, той се променя и съответно той разбира дали има кола или няма кола паркирана над него. Ще го направим в кутия, която евентуално може да минава кола през нея без да се чупи. Така, в процес на разработка са и за осветление, и за мониторинг на природната среда. Това, което е също голямата сила на LoRa е, че The Things Network, т.е. връзката между LoRaWAN и клауда е open source, намира се на GitHub и всеки може да разгледа какво става там. Ти си всъщност мрежата. В момента, в който си качиш един такъв gateway, ти ставаш част от The Things Network, където виждате по цял свят има много, много, дори в България, и дори в Пловдив имаме един такъв гейтвей. Това е структурата на The Things Network. Имате
сървър за идентификация, който, когато един endpoint реши да се присъедини към мрежата, той дава join request, получава одобрение, след това имате gateway, който чете вече тези, които са регистрирани в мрежата. Съответно имате и application server, с който може да го интегрирате с MQTT, HTTP, Amazon Service, Microsoft Azure и въобще може да се направите и ваши тук някакви си апита, което... Това е съобщението, което се логва в един TTN сервер. Виждате го, то е plain JSON формат, в който може да видите в по кое време, с какъв таймстамп, на кой канал, на каква частота, с каква сила на сигнала, с какви модулации и частотна лента, с каква сила на сигнала е пристигнал той лог. И виждате отдолу меседжа, който е абсолютно инкриптиран и който няма ключ, няма как да го прочете. Тоест, тези данни те са публични, всеки може да ги чете, обаче само вие знаете какво всъщност е там. Така, и секунда да обобщиме. LoRa TTN и LoRaWAN ни дават нещо, което с малко пари, малка мощност, може да постига комуникация на големи разстояния и да отпуши просто безброй Internet of Things решения. И най-доброто е, че те идват с софтуер с отворен код и скоро ще има и хардуер с отворен код, който да ги поддържа. Май не остана време за въпроси, като гледам, просрочих цялото време. Много ти благодарим, беше изключително интересно. За съжаление, наистина няма никакво време за въпроси, така че вънка, ако има някакви въпроси, който има желание, може да зададе своите въпроси. Благодарим ти.